Татлату, известен у нас като Мехмет от хитовия турски сериал Перва, пише вестник Новинар, идва за 22-то издание на световния конкурс за професионални модели, озаглавен най-добър модел на света 2009, чието домакин е София. За всички вас, които тръпнете от очакване да видите Мехмет на живо, това може да стане на 11 декември в зала 3 на НДК. Още на новинар арестуваха 3 полицаи в столицата. Тримата, сред които най-вероятно е и висш униформен, пише вестник Новинар, са задържани вчера в района на стадион Герена. Спецоперацията е продължила до късно снощи. Най-вероятно арестите са заради резултатите от проверката, която започна в средата на март в 5-то районно. И тази проверка показа прикриване на престъпления и нарушения на всички нива. Ето още едно интересно заглавие. Псуваш доктор, оставаш без лечение. На кой от вас не му се искало някой път да бъде по-откровен с лекаря, с когото си има работа? Но ето обидено от дума, жест или действие на пациента,